Здравейте, приятели! Здравейте, България! От днес започват великденските празници. Денът, който започва с песен и с песен ще свърши. Искам да ви кажа няколко думи България. Истинската демокрация, истинската Европа, не е Европейския съюз. Европейския съюз е един бардак, който се управляват от некомпетентни хора и от хора, които са бивши нацисти, бивши хора, които са били престъпници и децата на хитлерофашизма. Европейският съюз е съюз тъй наречените демократични интереси, но с нацистки идеологии. Защо ви го казвам това? Защото Европейският съюз той не мисли за благото на народа. Той прави експерименти с всички хора в Европейския съюз. Гледат една част да забогатеят, а другата част да бъдат като овце. Благодарение на това, което са го разбрали, Чехия, Полша, Унгария и Словакия, и които в близкото време ще излязат от Европейския нацистски съюз. България. Аз не ще да ви потълпя, но вие го виждате кое е лошото с развалени пътища, една групировка крадци в закона. Вижда се, че за да искаш нещо да направиш, трябва да искаш разрешение от психично болни хора като фон дер Лайен, за да направиш нещо в държавата, за да тръгнат. Те и се подчиняват на двете жени Кая Калас и фон дер Лайен, за да могат да тръгват на държавите, които са в Европейския съюз като икономически растеж. Те ни дават възможността тези държави да се развиват. Защото нашите евродепутати, които са изгонени от партиите си, такива като Андрей Ковачев, който е гей, също и Андрей Новаков, това са депутати от ГЕРБ с нацистки идеологии. Те не мислят за България. Тях не ги интересува. Те имат една цел – да продължават да бъдат като евродепутати и да си вземат заплатите. Те знаят, че България няма да оцели. Те знаят, че България се разрушава. Знаят всичко. Но подкрепят нацизма и фашизма. Истинската Европа я видях на 8 и 9. С подредени пътища, с закон, уважение, като Сърбия, Босна Херцеговина,
Косово, Албания. Видях тези държави с очите си и зададох въпроса. Вие сте с Западните Балкани. Европа иска да вземе в Европейския съюз. Те ми отговориха. Господин Георгиев, Христо Георгиев, председател на ИРО България, вие трябва да знаете едно. На нас, Западните Балкани, не ни трябва Европейски съюз. За да идем в Европейския съюз, те ще ни ограбят и ще се молим да ни дадат средства да се обучаваме децата, да създадем предприятия и най-важното, че ще има тъй нареченото раздяла на нацията. Ще има раздяла на обществото. Ще има вероизповеданията ще се разрушат. Те са безбожни хора. Докато при нас, на нашите народи, на нашия народ, в Босна и Херцеговина, всичките средства, данъци влизат в държавата. Държавата разпределя средствата за децата, за семействата, за пенсии, за болници. Държавата дава средствата за икономически растеж, за строителства. Имаме държавност. Докато страните в Европейския съюз, за да искате да направите нещо, вие трябва да искате разрешение от европейското законодателство, за да направите нещо, което да се осъществи. Така ми направи впечатление. Пътищата са страхотни. Магистралата от границата до Босна и Херцеговина, до Тирана, Албания, превъзходни. Къщите подредени, дворовете подредени на частниците. Не можеш да видиш дупки никъде. Там е истинската демокрация. Но с социалистически идеологии. Един народ, една държава. Обединение в едно. Що се касае за американските нацисти, в лицето на Бил Клинтън, който е терорист номер 1 на Съединените щати и като президент, за 350 милиона създаде етнически конфликт в Босна и Херцеговина. 5000 човека са избити, за да има раздяла на бивша Югославия. И ние ще оправдаваме американските нацисти, израелските нацисти и ще подкрепяме украинските фашисти. Българи, съвземете се. На 19 април да освободим България от нацизма и фашизма, от лицето на ГЕРБ, ПП, Демократична България и всички други фашистски партии. Като един от тях е Бойко Борисов, Пеевски, Паси, Гюро, Запрянов, Тагаря, Плевнелия.
Това са всичко врагове на народа. Заслужават смъртна присъда. Да живее България и честити празникът Велик ден. Бог да пази България. България над всичко. Да се обединим да спасим България от фашизма и нацизма. ГЕРБ. Не гласувайте с номер 15. Не гласувайте с номер 7. Не гласувайте с номер 17. Не гласувайте с номер 1 и не гласувайте с бюлетина номер 5. Те унищожиха България. Те са врагове на народа, а не Русия. Русия е приятел. Да живее България, смърт на фашизма, свобода на българския народ. Да живее Народна република България.